Докато да. ти гледам широката усмивка, се замислям за част от критиката, понеже сме още на тази вълна да. към теб, която аз съм чувал, да. докато работя за теб, една от а, честите реплики била точно това, че м едва ли не ти си угоден на всички и затова си толкова лъчезарен и затова толкова се усмихваш, защото все едно точно не задаваш правилните въпроси. Тази усмивка не те ли дискредитира в очите на зрителя? Много хубав въпрос. Много хубав въпрос. До някаква степен така пряк, нали? Пряко ме питаш. Защото? Пър, първо да кажа друго. Според тебе между... Ето сега има една общност от водещи или, или не, от, не от водещи. От... Общност от хора. Усмихнатите или неусмихнатите са повече? От, в общността. Неусмихнатите. Така. Правилен отговор. Като се огледаш тук по улицата. Прави като, като излезеш Един новари, тук, няма. Виждаш. <същ> така, значи до тук правилен отговор? <същ> аз съм в мълцинството. Тия, които да кажат, има някаква <същ> друг вид отношение към живота и затова щедро се усмихвам. И ти И ти, и ти, и ти, и ти <същ> раздаваш. <същ> да, попил съм. И попил си и ти раздаваш усмивки много. А, така, така че до тук сме на добрата страна, на тази, която е младсинство и трябва да е защитавана. Така. криели крие ли си сега тук по-важният въпрос, който ми зададе. Фасада ли е усмивката за е, угоднически въпроси? Много хубав въпрос. Какъв ми е, е, защо това да бъде фасадата, формата, преградата или оградата, за която се крие угодничество? Защо това да бъде? Какъв интерес имам аз да угоднича с си партийци или, или политически е, личности от цялата палитра на на политическия пейзаж. Според мен зрителя може да си каже, ето този човек, за да може да остане по-дълго време на екран. Ама аз И да го, му гостуват всички. Да, а не е ли целта да му гостуват всички? Значи в закона пише, че националната телевизия е, изразява обществените нагласи и обществените настроения в пълнота. Тоест, чрез гостите и събеседниците ти показваш, показваш какви обществени настроения се чуват в тази страна. Чуват ли се привърженици на да, нали може директно си да, си да, да, Чуват ли се привърженици на възраждане? Чуват, Чуват се. Чуват. чуват. ли се на продължаваме промяната? Чуват се. Сега да продължавам ли? Чуват ли се на ДПС? Чуват се. А на БСП? Чуват се. А на ГЕРБ? Чуват ли се? Чуват се. А на Слави Трифонов? Чуват ли се? Чуват се. Тоест, да продължавам ли с тези примери? Какъв е моят смисъл аз да зачеркна един от тях, за да дам предимство на другия? Как така ще зачеркна аз БСП? Ма как ще зачеркна демократична България? Ма не може да стане. Ма как ще зачеркна възраждане? Няма как. И въпреки това, част от критиките към националната телевизия са именно такива, че тя зачерква посредством някои свои предавания, някои политически. И тук сме в отправната точка на този разговор. Ти какво искаш да чуеш по телевизията? Ако ти, ако ти искаш да гледаш партийна телевизия, супер, пусни си партийния канал еди кой си, той вече го няма. Алфа, ще я да каже, то го няма. И свободната е за Ториха, слуби... май е Българска свободна телевизия. Няма я и не е. Айде. И няма я и нея. Е. Пусни си партийната телевизия и си чуй партийното мнение. Ето това е, това е моето възмущение. Това е нещо, до което иска да кажа. Не преполитици. Ето, апел. Политици, не превръщайте обществената телевизия в партийна. Не дейте, нямате интерес от това. Защо нямате интерес? Защото днеска сте вие, ма утре не сте. Нямат интерес. Апа аз съм си там. Аз съм си вчера бил там, и днеска съм там, и утре. Има ли политици, които ти се сърдят, че, примерно, не си ги поканил дълго време? Uh, да се сърдят, че ги. Има, има. Знаеш ли, има, които се сърдят. Има, които ми казват сега защо не ме каните мен. Викам, чакайте се, тази телевизия не, е по... не се кани по поръчка на. По... Нали, това не е пресцентър. Не може да ми каже някой добър ден иска да ме поканиш. Да, нямам нищо против да ви поканя. Вие сте свободна личност. Аз мога да ви поканя, ако има повод, новина, публицистика, current affairs, ако нещо се случва покрай вас, мога да ви поканя. Ма така, защото някой ми казва, няма да ви поканя. А, и по, тази логика нали, имах хора, които се сърдят. защо ги поканиш, па ме питаш за това ми? Питай ме за друго. Знаеш колко интересно. То е елементарно. То, е въобще, дали не, то не е предизвикателство пред мозъка на всеки един, който може да разсъждава. Когато си във властта, какъв си, и когато излезеш в опозиция, какъв си. Виждаш ли разликата? Оче извадно е човек. Волейте, ви, Еми, че Еми, е не много може... Значи един министр беше във властта, аз не мога да го хваня. Викам, айде, да заповядайте, <сък> лате, лате, лате. не, не мога, не мога. На втората седмица, в който не е министр, звъни, мога ли да дойда? Еми, какво? И аз казвам, не, не може. Сега ще си изчакате и ще дойдете, когато ви дойде времето. Брати и сестри, само напомням, че 52% от вас все още не са се абонирали за YouTube канала Чеф. Ще ви замоля да го направите. По простата причина, че по този начин ще помогнете на това, което създавам да достига до все повече хора в тази необятна YouTube алгоритъм ска джунгла. Тя е много често и несправедлива спрямо качественото съдържание към каквото разбира се аз се стремя. Не претендирам, че правя, но поне се стремя. Сабскрайб, камбанка. Благодаря. Значи това е защо трябва да бъде така? Дали нали? говорим тук за професионализъм? Нали, целият разговор е заради това. Кой какъв професионалист е? Еми, това е положението. Много интересно, плюс това властта много обичат. За. Кой не обича властта, щом си във властта, трябва да те хвалят, много обичат. Много им харесва да бъдат хвалени във властта. Отиваш там и започва. Сега тук правителството, вие грижите се за това, за това. Отпускате пари, давате стандарти, давате за образование, за здраве, за всичко давате. Програми, за замеделците. Вие сте супер! Всичко правите. Излезат в опозиция. Къде са програмите за меделия? Къде са за образование? Къде са за здравеопазване? Тоест, с същите аргументи стават други хора. Е, морално ли е? Честно ли е? Със същите една риба се обърнала и, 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 и това, което до вчера говорила, защото била на яслата, вече днес е опозиция. Еми. Понеже ти гостуват постоянно хора от всякакви политически сили, можеш ли да ги сложиш всичките в един кюб под една шапка? като поведение и усещане към живота. Е не е хубаво това. А, за, за бих могъл, бих могъл, но това е почти на крачка от репликата, че са маскари, нали, че всички са еднакви ако... Аз не казвам маскари, а, не... просто че има А че всички са еднакви като по Да. да. Кът, да, като политическо разсъждение, логика, поведение и като тяхна, как да кажа, политическа доктрина, която ги превръща в политически. Норма лидери, на поведение. Норма са еднакви. Да, так, мога да го кажа това нещо. Еднакви са. Всеки със своя си интерес, всеки си гледа неговото, така че, нали, видя тази. Наредена броеничка, ще кажа, от а, политическите партии, лидери или вкусове, които представляват съвременна България. <към> Ми, че ние, ако излезем на улицата в момента, ти ще видиш същата, а, как се казва, обществена Абсолютно. експонация, ли се казва, на, поли, на парламентарния живот. Абсолютно. Ти ще проявление, я видиш. да. Точно така, ти я виждаш. Е, да, не са представени еди колко си 70%, но и те си чакат. И ще им дойде, между другото, да ще им дойде на тях, ти го каза преди малко. Популизма ли ще им цъфне? Да. Диктатора ли ще им цъфне? И скоро ще. Дойде. Ние много обичаме да разграничаваме политиците. Те политиците. Ама те политиците са от народа. Те не са ни спуснати от Гренландия. Те Тека са да. хора от нас. Те са сред нас. Ние а. сме ги. Много е опасно. Много е там. демотивиращо. Това, което се говори, нали? Всички ме, те са еднакви, те ви са мръсници всеки за себе си. Много е опасно това като разговор, защото тъкмо това демотивира, нали? Това в момента. Унищожава те самите те достатъчно деинституционализираха България в момента. Кой работи нормално в тази държава, когато чака след 3 месеца да има избори? Ей, сега се отлагат, чакаме ги пак новите. Добре, хубаво, няма да са на 20 октомври, са на 5 ноември. се тая. Не, пълен блокаж. Пълен блокаж, точно така. Държавата механизмите смисъла, институциите са в блокаж. Кой да работи, що да работи? Какво да промениш? Защо да го промениш? Като, ами след 5 ноември, ако има избори, ми чувам аз тук вече, те си правят заявка, казват, дайте да ги направим тия сега по-бързо, за да се готвим за осмите поред избори. <coughs> значи това вече открито се говори. За да се говори, то се мисли. <coughs> значи ние вървим към осми избори, човек. А те минаха седем, нали така? Сега ще са седмите. А сега няма ли сега за седмите? Сега ще са седмите. Но а те сега говорят са осмите, искам да кажа. Да, трябваше. не, сега ще бъдат седмите, говорим за... Или са осмите? Според мен са осмите. Иминаче вървим към деветите. Не бе, към... ще има осми през пролета. Да. Радващо звучи, е? предполагам. Тези хора ти гостуват а, в предаването и ти ги виждаш буквално а, на метър от теб. Виждаш очите им, виждаш лицеизраженията им. Колко от тях наистина си вярват в, в нещата, които коментират с теб? Не, аз не мисля, че те... А, сега, те сеч, всички си живеят в политическия балон, който изисква а, тази особена, специфична... То не е мултикултурна, а е мултиполитическа среда на, на оцеляване. Тоест, това, че си опозиция, управляваш, че се мразиш, това не означава, че когато се разминаваш в гримьорната или в коридора не си казваш здрасти, как си и, и кога ще пием кафе. Това не означава, че, че се мразиш. Когато обаче си на трибуната тогава си казваш късопишков, защото така трябва, защото си на трибуната. Но това не означава, че му го казваш, кога сте насаме. А... Много е театрално. Е, много е театрално. Много е театрално. А, а иначе, само си. по себе си. Чакай да те питам, ти така ли си? Ама аз не, аз не съм в. Аз не съм политик, аз нямам интерес да бъда така. Да, но. Аз задавам теб... така, както го чувства един въпрос. То... Въпросът е когато камерата не те снима, когато политика е зад камерата, ти по ли си с него? Аз и в ефир съм достатъчно мек, за да, за да, ги притискам, както стана ясно. Не, не мога да кажа, че съм по-мек. Сега, има друго. Ето сега, честен ще бъда с теб, понеже ме питаш и ме провокираш. Имам си трикове, но те са разни дребни трикове, пак театрално публицистични или как да ги нарека, житейски, човешки, театрално критически, Дребни трикове. Айде ме разбрах, давай, кажи го. <сък> които ме карат да скъсявам тази дистанция. Това е единственото, което правя. Просто, се опитам, навърът, просто се опитам да скъся дистанцията. Това е. Просто да когато... си надигнеш крака и да си покажеш цветния чорап. И, да, и да питам, а вие такива имате ли? Е, номерца и аз ги правя. В смисъл, те дори не са телевизионни похвати, а по-скоро а, Еби, това поведенчески... е комуникативност. комуникативност. Въпрос на комуникативност. Това се че... изгражда с времето. Точно така. Науката за комуникация казва точно това, че ти трябва да, да бъдеш добър комуникатор. Братя и сестри, ако епизода с Жоро Любено ви е харесал и ви се е понравил, може да изгледате и този с Мартин Петрушев или пък с Еленко Ангелов. Бъдете здрави. М -м -м. Това прозвуча като Васил Бошков. <laughs> смисъл има. Чао!